Най-често на ръката се връзва червен конец. Той предпазва собственика си от зли магии и лоши очи, а ако е надясната, го защитава от собственото му неблагоразумие. Според поверието, червения конец се връзва от най-старата жена в къщата. Друго условие е конецът да бъде сложен от човек, който ти мисли само доброто. Ако конецът се скъса, значи някой ви е и грибната е приела негативната енергия. С скъсването си. Тя оттърсва човек от злото. Смята се, че влиянието и силата на конеца зависи от цвета. Оранжевата и жълтата прежда предпазва от завистливи очи и урочасване, зелената ще привлече успех в финансово отношение и ще ви предпази от кръци и измамници. Синия конец влияе върху интуицията и способността да поддържате разговора, а лилавия ще ви помогне да избегнете опасна ситуация. Според легенди, три различни цвята прежда... Вързани едновременно на китката ви, помагат за подмладяване и подобряване на здравето.